Изгладя ли си, бе, Криси? Изгладя си майката крема? Остави го, мама. О, Боже! О, Боже! Много е гладя и се съди, че забавям. Иванче, не биваш ме крема? Ох, Иванче! Виж, не дей така за малко. Не дей, ще се разпиле малко. Това е разбито вече. Мама как се плези като храни? Мама и тя отваря устичката като храни. И Йоанчето така като храни. Дай, пи мляко. Дай да му дадем да пие мляко. Ето, служи чашката горе. Да, точно. Браво! Така ли правим? Браво, изял се всичко. Точно как не си видяли как ти прави браво. Така да прави бебето. Вкусно ли е? Вкусно. По-само за задничко. Ето топката от мама. Голямата топка, точно така. О, вода. Бе. Искаш ли още? Да? Да. Какво има тук? Какво има? Шише пълно с мляко. Кой ще го пи? Бах ми го махна, Ивана. Кой ще го сложи? Мама ли ще го сложи? Мама може ли да го сложи?